този филм ще разберете какво означава да разговаряш днес с царе и императори. Не случайно нашият соцелит е поразен от тази необикновена страст. Това е един истински разговор с отвъдното. Заставаш очи в очи с великите и изведнъж за миг се чувстваш равен с тях. Но понякога това общуване става опасно. Оказа се, че от антики се интересува и друг вътрешен министър – Ангел Сулаков. А пръстенът на цар Калоян е бил на ръката на Людмила Живкова. Самата тя се усъмнява дали той е автентичен. И наистина, цар Калоян е бил грамаден мъж, 1,90 м, а пръстенът е малък размер, сякаш за дребна жена. Гледай, да ти кажа историята. Един ден седим горе в резиденцията, правителствената резиденция, в един от ъглите там на хола. Седим и Мила, значи тя седеше така някакси, така. Ъглово, да. До нея, тук някъде аз, значи тя както седи, от едната страна стоях, от другата Емил, а Сашо отпред. Сашо, какво става въпрос? И Мила извади един пръстен, на който пишеше вероятно или Калоян, или цар Калоян. А възможно е Сашо да и го е дал. Той е, как се казва точно? Той е пръстен. Той наблюдаваше и манярската гилдия, и добрата, и лошата, се намираше в ръцете на господин. На него повече му прилича да му казваме и даже и тогава господин, защото му знаеме произхода, нали? Господин Александър Фол. И Мила показва, вика, Мила, дай да го видя. Много семпъл пръстенче. Даже струва, че нямаше камък. И имаше Калоян. И почнаха те да спорят. Дали е той. Тя по-точно, тя изрази съмнение. Може да не е това, нали, и така нататък. В комисията по досиетата откривам поразителни факти, че една държавна лаборатория във Велико Търново изготвя копия на Калояновия пръстен за соцелита. Колко копия, никой не знае. Например, на Тодор Живков, на Иван Славков, на Пенчо Кобадински, на академик Ангел Балевски. Самият оригинал, чуйте, е оставен без надзор при златарите. Те често държат в къщи оригинали на национални антики и подмяна е напълно възможна. Това предупреждава в рапорта си служителят на 6-то управление на ДС Иван Лазаров. Първо, в тази лаборатория не са правени копия. Копия се правят от златар. Аз съм присъствал на изработването. Доколкото знам, на Калояновия пръстен с комисия са правени пръстена на Тодор Живков, който е бил подарък, мисля, че е подарък от Търновския музей. Да. И други са си поръчали от Политбюро. Копия на Иван Славков на пръстена. Знам, че златото е дадено от него. Ами в документите пише обаче, че в един момент се губи представа колко копия са направени. За тия два пръстена със сигурност знам, че всичко е точно и е правено пред комисия. Отливки, всичко е правено пред комисия. За други копия на пръстени, доколкото знам, са изработвани нелегално. Там, в тая лаборатория? Не. На друго място? Да, на друго място, в други градове са изработвани. Вече как е изнесен модела на пръстена, това не мога да кажа. Взима се оригинала от музея, носи се при частния златар
Така То става. може да се направи до самата експозиция. Никакъв проблем не е. Те формите са едни мънички такива. Една върху друга. Слага се от едната страна, затиска се с другата страна. И това е. Може да се направи буквално за една минута. Тоест отваря се витрината и се прави отливка от оригинала там. Но примерно 3, 4, 5 минутки може да се снеме отпечатък на оригинала. След това се лее и на форма и вече от нея могат да се правят пръстени. В смисъл не се изважда пръстена, да кажем, ами стои във витрината в музея и... Трябва да се почисти, защото остават следи. Възможно ли е да се подменени тогава оригиналите? Ами това не мога да ви кажа вече. Вие сте разследвал Живковото семейство около 10 ноември, възложили са ви на вас. И тогава има и едно следствие срещу Иван Славков. Част от следствието е за така наречения пръстен на цар Калоян. До каква степен отговаря на истината, версията, че Иван Славков е взел оригинала и е направил копия? Поред мен въобще не отговаря на истината, тъй като самия пръстен на Калоян, така наречения пръстен на Калоян, вече 30 години предизвиква спорове в научната и колекционерска общност, дали е пръстен на Калоян, ако е на Калоян, на кой Калоян е? На цар Калоян, на Севастократор Калоян от Бояна или на някой друг. Общо взето тази конфигурация на името Калос Йоанис, Калоян, тя е известна и разпространена в Средновековието, означава добрия Иван. Това първо. Второ, Славков не колекционираше антични и средновековни предмети. Той колекционираше оръжие. Иван Славков съм го водил на разработка 6-7 години. От 83-та година, лятото до 90-та година. И ако е имало нещо... Дики не е имало. Не, ако е имало нещо, за което е могъл да бъде арестуван, да съм го бил арестувал още тогава. Даже това оръжие, което му бяха взели, се оказа, че са колекционерски такива екземпляри на стари пушки, пистолети, хайдушки от Възраждането, от Балканската война и така нататък. Даже в интерес на истината трябва да си признаем, че като се разруши системата на държавна сигурност, следствието също се разбие, една анархия настъпи в органите и даже му ги откраднаха тези неща на Иван. И после, когато делото приключи и трябваше да му ги върнат, се оказа, че няма какво да му върнат, защото всичко изчезнало. Добрият Иван, може би батето е искал да бъде точно това, като цар Калоян. Но след 10 ноември го набеждават в обратното. Славков е обвинен, че е откраднал оригиналния пръстен на царя. Веднъж го попитах каква е истината и батето каза: ей, що ме дърпаха за този пръстен, а като не знаех къде съм го сложил, бре, те ме питат от следствието къде е, няма го. Майка ми обърнала буклука да го търси, изтърсила прахосмокачката, станала като коминочистач, плаче, а пръстенът ще ни избуде очите на библиотеката. Те се съмняваха, че съм сменил копието с оригинала. Идиоти! Но изглежда майсторите, които са направили копията, не са унищожили матрицата и както стана с тракийското съкровище, отпечатали са още 50, което е абсолютно забранено. По онова време Иван Славков, министър Ангел Солаков и писателят Богомил Райнов често ходят при Желязко императора. Надявам се, че не сте забравили кой е Желязко. Колекционер номер 1 до епохата на Васил Божков. Според някои, Желязко е дарил безценни монети на държавата. Според други, те са му взети на сила от ДС. Но всеки ден той си пие кафето с императори, а нашият соцелит също иска да опита вкуса на това кафе. Среща с Желязко търси самата Людмила Живкова. Но един ден Живко Попов сънува, че бай Желязко ще умре. Предупреждава го. Но го убиват само месец след този сън.
кой взима съкровището на Желязко императора. Колекцията на Желязко, основната колекция, която се състои от ауреуси, римски златни монети, никога не е намирана. Той е закопал някъде и край никой не е. Абсолютно. Но тя ще да се разбере. Защо на Желязко прозвището му император? Значи, в Римската империя има 80 императора. От тях 50 са по-главните. Те са от Октавиан Август, от първият император, до Константин Велики, който приема християнството. Значи, от 27 година преди новата ера до 330 година след новата ера има 50 императора. От Август до Константин. Желязко, всеки един от тези императори, като вземе властта, първата му задача е да сече емисия златни монети със своя образ. Тъй като императорите са обожествявани, още затова и Октавиан се казва Август, което значи божествен. Това е титла. Първата работа е да си отсече монета 6,2 грама, ауреус се нарича, идва от химическия знак на златото АУ. И затова тези монети се наричат в историята, в археологията се наричат ауреуси. И Желязко започва да събира колекция с императори. И когато той твърди, че е събрал всичките 50, по наши оперативни данни обаче той е събрал 39, а не 49, липсва му последната. И тогава той взима стари монети златни, изхабени, отива в Хасково при един специалист гравьор, Славей Петров, инженер Славей Петров, който е гравьор, който е факир и сега залива американския пазар с реплики и всякакви неща. И му каза: айде сега, Славейко, моето момче, колко ще ми струва, ако ми излезеш една златна монета? И онзи го пита: с какъв образ ви Желязко? И Желязко бърка в вътрешния джоб, вади една снимка и казва: ето с този образ, моя. И така си я набави. Да, и Славей му прави такава монета. И от тогава на Желязко му тръгва прозвището Желязко императора. Иначе той се казва Желязко Колев Демирев. Роден 21 година в село Мрамор, Тополовградско. Между другото, единственото народополезно дело, което е свършил през живота си, е, че по време на Втората световна война той е войник-парашутист. И между другото участва в първата фаза в Сърбия в едно дефиле между Пирот и Ниш. Нашите парашутисти ги хвърлят върху немска колона, обаче отдолу немците с картечници ги разстрелват. И почти цялата парашутна част, която сме имали тогава, ние сме имали една парашутна част, са убити или ранени. Желязко е един от малкото няколко човека, който е останал жив. Желязко беше уникален в това отношение. Ние сме си говорили с него и той казваше: Иванов, вие не сте достатъчно образовани в областта на историята, на археологията, на политическите отношения. Служи Желязко, какво ще ти кажа? Беше изключително интересна фигура и с него се води, като беше спокоен, уравновесен. Опитваше ли се да ви подкупва? Да ви дава по нещо? Не. По-скоро опитваше се да се доказва, че е мъж, че е патриот и така. Патриот, който взима нещата от земята и ги изнася. Значи и манярството, особено в така дълбочина, каквото беше Желязковото, то си е диагноза вече. Тези хора не са здрави. Ето го Желязко Колев императора. Ходил съм при него в дома му в това село, в дома, в който го убиха, да го интервюирам. Това е
1999 година седеше гол по гащи в къщата си. Пред него на масата имаше злато за едно 200-300 хиляди долара, сигурно. Това е една от първите монетни форми. Парче злато, щамповано от две страни, на цар Крес монетите. Всичките ли са оригинали? Оригинали са. Тогава ги гледаха. Ето тук един нумизмат беше, гледа много сериозен. Бил ценна монета в устата си? Да, той бил арестуван веднъж, той ми призна. Влизат, казват, внезапно влязоха и аз вика къде и си пъхнал тук в устата една монета и го разпитват и той си говори там и държи, като го оставят на самия вади, пак я лапа и преседял така в ареста с нея, колко беше там, месец ли. Понякога сънувам, че говоря с императорите. Напоследък ми се явява Калигула. Ще те хвърлим в разтопеното злато, ми казва. Това е една прочута монета. Това е дето я... И на Юлиана Постат. Историческия музей. Тази монета... Дал ли е? Взели са му я. Той подари ли нещо на държавата? Той подари една уникална монета, която сега е в Националния исторически музей. Това е медальон на Юлиана Постат. Юлиана Постат е римски император, който управлява от 360 до 363 година и е характерен с това, че се опитва да върне езичеството. Този Юлиан, понеже е царувал много малко, е отсекал една емисия свои монети и много малък брой, примерно 10 или 20 двойни такива монети, които се наричат медальони. Примерно, ако нормалната монета Ореус е 6,2 грама, това е да речем 12 грама по-голяма, с неговия образ. И се знае, че е отсечена такава емисия медальони, но не беше известен в света, в нито един музей, нито един екземпляр. Един такъв екземпляр е намерен в българските земи, в град Тополовград, притежава се от една жена, Елена Меракова се казваше. И Желязкой беше купил тази монета за 27 000 лева тогава, това бяха страшно много пари. Хората си построиха 3 къщи с тези пари в Тополовград. Беше купил тази монета. Тя струва 400 хиляди долара. Точно така, лири даже. Не долара, а лири. Понеже и правиха оценка в Британския музей. Та по повод на тази монета, когато следовател Иван Коцев му се подиграваше и му викаше: бай Желязко, може ли да си толкова загубен, бе? За тая никаква парада да дадеш 27 000 лева. А бай Желязко му викаше: Коцев, това е все едно ти да купиш пистолета на Дзержински за 5 лева. Тази монета е безценна. И тогава, когато го задържахме последния път, знаехме за монетата, всичко бяхме документирали, че е в него и той много дълго време не я даваше. И тогава генерал Коцелиев, който беше началник на Главно следствено управление, влезе на един от разпитите при него и след така дълги кандърми бай Желязко се съгласи да я дари. И между другото се договориха тогава, именно в знак на патриотизъм, бай Желязко я върна. Но останалата му колекция... Пуснаха в отпуска си. Не го пуснаха, напротив. Лежа си в ареста, 10 ноември ги пусна всичките, защото те изведнъж казаха в един глас: ние сме политически жертви на миналия режим и нито едно дело не приключи. Защо Людмила искала да се срещне с Желязко императора? Не разбраш. Тя иска и на мен ми каза, запиши го напред. Аз бай Желязко въобще не знаех, че съществува такъв човек. И тя един ден, преди наша среща, кажи: искам да ти помоля да откриеш Желязко, императора, който е много голям специалист по така наречените, както аз ги наричам, подземни богатства. Добре, мила, и наредих аз да се открие и го открихме в Софийския затвор. Аз на никой нищо не съм казал, само
И казах, Мило, той е в Софийския затвор. Язък, той каза, защото аз исках ти да работиш с него, защото на теб ти имам доверие. Той има много голяма информация и така нататък, и така нататък. Това е бай Желязко, а в затвора случайността ме събра с него. Той сам ми се обади, аз не го познавах. В затвора той не беше, грубо казано, затворник. Къде е спял, аз не знам. Но той се разхождаше из целия затвор, движеше се с един чук и се натесла, водеше се майстор по поддръжките. Разбираш ли? И обикаляше един ден той идва при мен и вика, искам да се поговорим. Вика, аз съм еди кой си. И като ми припомня, аз се сетих за това. Каза ли му, че Людмила искала да се види? Казах му и той много се зарадва, миличка, и вика, как не намери сила да ме срещи с нея. Много неща, аз щях да й отворя очите. По много въпроси. Какви въпроси каза? Не. Познавах го лично, странна птица, странна личност. Защо може Людмила да искала да се среща с Желязко императора? Аз лично не го знам това нещо, но ако се е случило и има достоверност в това нещо, е преди всичко, за да може да се привлече този ресурс, който той е контролирал и събрал за държавата, за музеите в България. Бях говорил с един от министрите на културата да го поканим да си даде колекцията в Националния музей или в някои от големите музеи. Дори аз му казах така, виж... На Желязко. Да, помисли си на колко си години. Тези неща къде ще ги занесеш? И той беше започнал много сериозно да мисли по въпроса да ги подарява. Подари ли ги? Не. Не, той имаше едно условие да му се върне златния медальон на Юлиан, отстъпник, и да си го държи така известно време, докато е жив, пък да почне да изважда съкровищата си, да ги подарява на държавата. Като условието беше, примерно, експозицията или колекцията да носи неговото име. Той каза, аз всяка нощ ставам, крие се, слушам, аз познавам всяка птица в моя район, там някъде в Хасковския регион, и когато отихне всичко, аз си места съкровищата. Така една романтична, ако не беше трагична история, но за съжаление там са отишли много неща от югозападния български регион. Той е шетал по цялата държава, но много от нещата са били така от голямо значение, големи сериозни съкровища. Кажете за някои примери. Какво имаше в него? Много. Значи, той никой не ми е показал всичко, но аз довършвах една книга, тогава го помолих, добре, мога ли да снимам, да взема метричните данни на това съкровище, то е важно. Казва, разбира се, ще ги... То така се случи, че не можа да ги донесе, но беше склонен да помага. Каза, че е откупил някакво много голямо съкровище с тракийски монети и вече започнахме да приговаряме да го покаже, да се види за какво става дума. Ставаше дума за около 3000 монети в Родопите някъде. И всичко, нали, той имаше валута, злато, всички по-ценни хубави монети ги заделяше. Казват, че е поръчвал и фалшификати на хубавите неща, продава фалшификатите, си е запазвал оригиналите, но това са легенди. Бай Желязко имаше навика да закопава тук и там. Нали, кой знае кога някой ще намери нещо останало от него, ако намери въобще. Той казваше така, римската каса. Трябва да се бърка в римската каса. Имаше предвид нещо под земята. Не му стигаха пари да купи някаква монета и викаше, трябва да се бърка в римската каса и нещо продаде там, за да вземе някаква друга и така. Те нумизматите са така. А той, нали така, вкарват го, държат го и на 2 години. През това време ходят по разни места, роват. Вика, аз си имах на белязани места, като ме арестуват, да ги заведат там да поприберат някой, като им се напълнат гущи и спираха. Ти го вадят. Той е Христосков или Христозов, как беше? Христосков. Христосков. Той вика беше много груб и от време на време биеше шамари, но не беше толкова алчен.
Това за него той ми е казал. Не беше века толкова. Сега този Христосков ли казайте ли? Христосков. Този Христосков сега бил някакъв служител на Васил Бошков. На Бошков, да. За Солаков тук пишеш, че вярно ли е, че се е занимавал с износ на антики самия той? Това е Желязко Димирев, императора ми го каза. Аз често така не го знаех това нещо. Разбираш, като ми каза, аз не повярвах и проверих след това и точно така е. Той всяка година, януари месец, не знам по каква причина, така и Богомир Рейнов, са давали на Бай Желязко. Антики, картини. Никога не е бил съден. Вкарват го, за да му вземат част от богатствата. Все пак той е бил 10-15 години в нашето полезрение. Ние имахме, да не кажем, приятелски отношения с него. Верно ли е, това го разпространяват също по вестниците, че когато господин Христосков е ходил там да го разследва, му е взимал част от нещата и го е пускал? Не. Те наистина имаха добри отношения, защото господин Христосков се занимаваше с него. Дума дали му е взимал част от скъпите? Как ще му взима? По какъв метод? От позицията на силата. Не сега. Спира така таджията и казва, дай 20 лева. Това беше невъзможно, недопустимо тогава. Иван Славко, даже аз веднъж говорих с него и той вътре ми разказа в това интервю, че е имал някакви отношения с Желязко императора, че са се виждали, че Желязко му е давал монети. Значи не е така. Желязко търсеше него и Ангел Солаков, който беше заместник-председател на Олимпийския комитет, бивш председател на КДС, генерал-полковник Ангел Солаков, Желязко ги търсеше, за да им пласира някакви монети. Но нито Иван, нито Солаков се хванаха за това нещо. Ние контролирахме тогава този процес. И Иван беше под контрол, и Ангел Солаков беше под контрол. Солаков също се занимавал с износ на антики. Това вярно ли? Не е вярно. И Солаков казваш, че с Желязко ти е казал за това, че той изнася антики на банка. Ми вика, всеки януари месец той ми носи най-различни неща. Оглеждам ги, плащам му, чао. Той даже изтрува ми, че първият случай, когато той ми каза, беше за Богомир. И аз му викам, викам, бъде Желязко. Как може това нещо? Вика, живе, ти нищо не знаеш. И лошото, че той бързо умря. Разбираш ли, забравих коя година, дето го разстреля някакъв, който ушчи Желязко му дължава някакви пари, някакви глупости. Не е истина. 2 пъти го съмна. Викаме, баш Желязко, аз така му казах. С теб ще стане нещо много лошо. Запомни лошото съдно. Уби го там, той може и да е пуснат вече. Той го уби в тила, негов уж шавер, там приятел или къв, с който е правил някакъв бизнес, нещо са от Нова Загора. Има ли нещо мистично в тая смърт? Който го уби в дома му, го застреля в тила и го осъдиха с осмекчащи обвинителни обстоятелства, че имало самозащита. Каква да ти да убиеш човек в тила, каква самозащита може да има? Той бил тръгнал към другата стая да взима пистолет. Хазартна личност беше до толкова, доколкото аз го познавам. Да, убиха го и отидох с експертна група в Ямболското следствие, беше в окръжното следствие в Ямбол. Дойдоха роднините му, отвори се това, което е намерено от него, всъщност почти нищо. Къде отиде съкровището? Никой не знае. Да не би да са го убили, да са му ги взели нещата? Това можеха да кажат компетентните органи. Не казах такова нещо. Аз бях следствието, казвам какво видях. Даже цял екип водих с мен, да сме сигурни, че... Има мистерия в това убийство, за да му вземат нещата. Възможно е. Възможно да е просто логичен край на един хазартен живот. Съдба. Следващата серия очаквайте.
Имало ли е в София лаборатория за фалшификати на западните шедьоври, донесени от Богомил Райнов? Откраднали ли сме от ателието на Роден в Париж матрица, която бълва скулптури за соцелита? Знае ли за това Людмила Живкова? Гледайте неделя в 10 сутринта и 10:30 вечерта по BBT.